Здравейте, казвам се Йордан Йорданов и добре дошли в канала ми ElectroS. Ето едно дългоочаквано видео. Отворя вратата. Днес ще ви покажа как монтирам едно ново табло или пък как свързвам кръгове, електрически кръгове и така нататък. Не знам точно как да го кажа, но ще го видите. Може да се облегнете. Видеото ще е доста дълго. Не знам, половин, един час, над един час. Ще го видим. В момента имаме ето това доста старо табло. Преди време тук е било електромера, след което тук в Германия новите норми, закони и така нататък, всички електромери са долу в келера, в келата, в мазата. Всички са централизирани. Тук в този обект имах доста работа, нови кабели пуснах и така нататък. И в старите електрически табла няма никакво място. И затова реших да демонтирам ето това нещо и да монтирам едно ново табло, където ето тези прекъсвачи. В смисъл не прекъсвачи, прекъсвачите ще са нови, кръговете ще ги свържа наново и моите нови кръгове и така нататък. Така че пожелавам приятно гледане, надявам се да ви е интересно. Ако не мога да покажа много, ако не мога да разказвам много добре и така нататък, в смисъл, ако има някои неща, дето няма да ги разберете и така нататък, спокойно ще направя едно ново видео, подробно, може би вкъщи, за да ви покажа точно подробно кое как се прави. Но мисля, че тук долу-горе пак ще се вижда, ще ви е интересно и така. Първоначално е тук си махна тази пластмаса. Предполагам, че от тук идва захранването. Махаш едната страна, както винаги. И както може да видим, имаме ТНЦ система, фаза 1, фаза 2, фаза 3 и земя. От тук продължава нагоре към нашите предпазители, стопяеми. Нека видим как изглежда тук горе. Както може да видите, ето тук вътре са самите кабела отдолу, захранващият. И ето тук вече се разпределя към кръговите. Нека да видим какво ще направим, дали ще успеем. И така. Преди да таковаме, може тук да проверим нашите фази. 230 волта, 230 волта, 230 волта. Тук трябва да имаме 400 и надясно. Тук по същия начин 400. Тук по същия начин 400 и надясно. Фазата продължава надясно. По принцип, когато монтираме новото табло, трябва цветовете да са еднакви, за да имаме правилна ротация на фазите. Ето тук поначало мога да изключа. Ето, че вече е тъмно. И така. Все още имаме нещо. 230 волта. 230 волта, 230 волта. Тук идва отдолу. Сега ще сваля главният предпазител, който се намира долу в мазата и би трябвало да нямаме абсолютно нищо. Нека да видим. Ето тук е нашият електромер, долу. Тук всичко е чрез интернет и така нататък. Ето тук са нашите прекъсвачи. Сега ще ги изключим. И би трябвало
да нямаме абсолютно нищо повече горе. Когато не сте сигурни дали някой ще влезе в тази стая и така нататък, вие работи с напрежение, ви предлагам винаги взимате предпазителите, разбира се, и слагате само, не знам как се казват, и ги поставите тук и няма да имате напрежение. Ако дойде някой, няма да си пъхне пръсти тук и никой няма ви пусне напрежение и няма страшно. Нека да видим дали тока спря. Проверяваме трите фази и няма нищо. Значи сега ще се опитам да демонтирам това. Тук тези кръгове, които го имам, ще си ги запазя, в смисъл ще си пиша в самия кабел кое какво е, кой кръг за къде, не знам си какво, за да, когато монтирам нали, новото табло, за да знам и всичко да е точно. Добре, ще видите, ще продължим след малко, когато монтирам нали, самото табло и ще почнем с окабеляването. До после. 1 hour later. Ето че след около половин час демонтирах старото. Ето тук е нашият захранващ кабел, който идва отдолу. Ето тези, доколкото успях нали, да ги последвам откъде какво идват. То така е направено, че едната фаза се ползва тук долу, едната фаза за тук и втората фаза тук, макар че тук има също три фази. Не знам как е направен, доста е старо, не знам какво са мислили майсторите, но няма значение. Ето че монтирах моето ново табло от фирма Хага с 4 реда. В момента монтирах ето тези клеми. Много наблизо снима госпожата. Ето тук в момента ще се свържа захранващият кабел. Да, аз ги дръпнах малко надолу, трябва сега пак нагоре. Надявам се да ми стигне кабела, но мисля, че ще ми стигне, ако не ще сваля малко надолу. Тук ще се свържа захранването, както е било, както ви показах. По цвят мисля, че беше черно, синьо, кафяво и жълто-зеления. След което тук ще свържа другите фази. Ето, тук може да видите номер 3, тук трябва да имам номер 2 и тук имаме номер 1. Смисъл, както съм ги махнал, по същия начин тук ще ги свържа. След което ще ви покажа как тук ще си пусна кабелите, тук за дефект токова защита и така нататък. Ето тук си включих моето захранване. За жалост използвам старите неоцет предпазители, защото вече е доста късно и магазините са затворени и нямам възможността да купя, но това ще е временно, това ще го сменя. Това е доста старо и е забранено вече в Германия да се ползва. Ето тук, както ви казах, е захранващият кабел. Тук винаги във вътрешната част се свързва, а не в самият... Не знам точно как се казва на български. Значи на немски тук се е фус контакт, значи крак, нали? И тук е следващия. По принцип при свързване на фасунки за кружки и така нататък се прави същото. Винаги във вътрешната част е фазата и тук става нулата. Тук при този случай, ето тук в момента с 10 квадрата флексибъл кабел ще си направя те се каже мостовите. Ето те са старите кабели, дето бях ви казал, 1, 2 и 3. Значи това означава, че когато са пусни, те са с този предпазител и преминават вече към другите табла. Ето тук, както може да видите, значи, както ви казах, имахме ТНЦ система, където
нулата и заземяването е един кабел. По принцип България е едно и също. Също смисъл, ако имате само една фаза, в принцип имате една фаза и земя и нула. По принцип това, нали, ще ви направя допълнителен видеоклип, където ще ви покажа и как се свързва. В смисъл как се прави табло само с една фаза, както тук, и с три фази, но това ще е в друг клип и ще ви покажа подробно и хубаво. По принцип, когато имате нула и заземяване като един проводник, е хубаво, нали, да се отбелязва, че това е и нулата и заземяването, както си го направих тук. Ето в момента имам кабел, тук имам синьо, в момента ще ми трябва черният кабел, за да направя фазите. Значи тръгвам от тук, давам тук, тук и тук. След което тук вече ще си имам по същия начин изходите за моите дефект токове защити. От тук ще си извадя нулата за дефект токова защита. Тук ще направя един мост, защото, както казах, тук се вижда, тук е захранващият кабел. Нулата е земята. Както знаете, нулата трябва да се отдели, затова ето тук ще направя един мост, където ще се отдели и ще преминава към дефект токова защита и като изход ще ползвам ето тези клеми тук горе. След малко ще видите как изглежда. Ето така изглежда самите мостове, значи от тук до тук, от тук до тук, от тук до тук, трите фази. И ето тук доста хора бяха попитали как става отделянето от заземяването и нулата. От тук вече имаме TNS систем. От тук всичко, което изкарваме или свързваме към таковата си е TNS систем. След малко ще видите какво става. Ето сега започваме с дефект токовите защити. Първата дефект токова защита и втората дефект токова защита. След което идват нашите прекъсвачи. Това е за три фази. За трифазов контакт. Същата работа. И тук имам няколко прекъсвачи. Само да ги видя колко прекъсвача са. Добре, някой ми казах, че не са прекъсвачи, а са предпазители. Да, правилно е, но по същия начин са и прекъсвачи. Значи имам 2, 4, 6, 7. Тук ще монтирам едното и доколкото имам информация,
По-късно ще трябва да добавим още прекъсвачи за жалост. Но да. След което имаме нашите гребени, фазови гребени, нещо такова. Някои им викат гребени, някои им викат фазови шини. Аз им викам фазови шини и така. Като цяло, това е точно специално за самата тази марка, за ABB. Ето тук по-близо ще ви покажа. Имаме фаза 1, 2, 3. В средата, както може да видите, нямаме абсолютно нищо. Не знам да се вижда. Да. Нищо нямаме, след което фаза 2, 3 и така продължава. Тук нямаме нищо заради нулата, защото точно в средата е нулата. И това идва ето тук. Цак. Но преди това ще трябва да си направим нашите мостове, да ви покажа как окабеляваме нашите дефектокови защити. Така. Взимаме 10 квадрата от нулата, от нашата нула долу от клемата. Ето тук имам две свободни клеми, от тук изваждам, идвам в горната част и след което като изход излизам един път тук горе и един път тук горе. И после нашите кръгове, които идват, следователно тук горе идва, нали, фазата, земята, заземяването и нулата. И така най-накрая свърших. Ето, нулата и трите фази. По същия начин нулата, трите фази, всички продължават долу до тези блокове. Ето, например фаза 1 продължава, влиза. Фаза 2 по същия начин, ето тук таковата. Тук си знаех, че от началото си казвам, че нещо ми липсва. Ето тук, това проводника ги свързах в една клема, защото тук се нуждаех от допълнително заземяване за моят блок, където ще се свържа моите кръгове. Ето това е, вече съм готов. Сега остава само ето тези шини или гребени. Ето, по същия начин. И така, горе-долу. И тук вече, смисъл като се включи, навсякъде тук долу има ток. И тук като се включите прекъсвача, имате следователно ток в вашият кръг. След като шините са готови, ако имате празни места за прекъсвачите, доста хора ги забравяте тези неща. Много е важно. И тук се счупите и се вкарвате тук. Да, нали е пред камера и трябва малко. Ето. И по този начин няма как някой да получи удар от ток. Ето. Готово. И както може да видите, шината е вътре, всичко е точно. Всичко и сега се свързват кръговете. Вече хора стана доста късно, вече е почти 9 часа и доста съм изморен, вече от 5 часа съм на крак и работя. Затова ще видя просто да ги свършим бързо и това ще е. Така, дами и господа, най-накрая свърших. Не може да си представите колко съм изморен. Затова може да ударите поне лайка. Ето да ви покажа. Тук да изглежда малко шантаво, но това ще се оправи. Просто го направих така временно. Утре, за да има ток,
защото колегите ще работят. И ето, изхода от дефектокът защита за първата нула и втората нула. Просто така си ги свързах нещата. Ето тъй набързо. Но ето това е, че всичко работи, всичко се е точно. Поне едно хубаво нещо, че нямаме грешка и веднага всичко се работи. И така, благодаря ви за... Не знам, че сте с канала. Коментирайте, споделяйте и така. Ще се видим вече в други видеоклипове. Благодаря и чао!